Здравейте на всички! Започва днешното издание на темите. Не всички новини са свързани с коронавируса и не всички са лоши. През месец март тази година започна добра новина за българската икономика и всички потребители на енергия. Ще припомня. Въз основа на подписано споразумение между Българгаз и Газпром, цената на доставките на руския природен газ за България се понижиха с 40,3%. Добрата новина бе, че договореното намаление важи от датата на подписване на споразумението, а то бе с задна дата от 5 август 2019 година. Какво се случва обаче от тук нататък? Затова ще разговаряме сега с първия ни гост в предаването днес, председателя на Български енергиен и минен форум, господин Иван Хиновски. Здравейте! Здравейте! Господин Хиновски, въз основа на подписаното между Газпром и Българгаз споразумение, трябва да припомним, че то беше след една година доста трудни преговори, бе достигнато договореност, която се изразява в това, че е със задна дата и 150 милиона лева трябва да бъдат върнати на потребителите. Имаше много предложения. Извинявам се, на Българгаз. Да, на Българгаз, а той съответно на потребителите. Правилно, благодаря ви за уточнението. Появиха се вече много предложения как да се случи това. Вие обаче от Българския енергиен и минен форум изразихте някои възражения относно тези предложения. Какви са те? Значи, първо искам да ви кажа, че това, което сме предложили, беше постигнато много трудно, т.е. имаше много различни мнения от това, което сме написали окончателно, защото голяма част от нас, от нашите членове, са за пазарно развитие, за чисти пазарни отношения. Този, който е надплатил, той трябва да си получи обратно надплатените суми. Труден консенсус постигнахме относно това, което предлагаме. Ние, изхождайки от ситуацията, няма да я нареча извънредно положение, а и извънредна ситуация, в която нашата индустрия, т.е. промишлеността, леката промишленост, хранителната промишленост, тежката индустрия и така нататък, както ние ги наричаме хранилниците на бюджета, са в много трудно положение и ние решихме да предложим 50% от тази сума, не да се, да се разпределя по трудният и почти невъзможен път за реализация в близките 6 месеца връщане обратно на тези, които са надплатили, а да предложим половината от тази сума да бъде върната на индустрията, като методиката, по която се разпределя, бъде избрана от работодателските организации. Дали ще бъде процентно на потребен газ, т.е. да си получат част от тези надплатени суми или по някакъв друг критерий, защото голяма част от тях, които имат сериозен експортен потенциал, а това за България са плюсове за бюджета, да бъдат избрани те. Другите две компоненти също са компромисни. Предлагаме 25% да отидат в фонда на Министерство на здравеопазването, който аварийно има нужда от средства във връзка с кризата, и другата компонента, също 25%, да бъде внесена във фонда през, разбира се, съответната процедура през БЕХ и вдигане на капитала на БЕХ и така нататък, да отиде във фонда сигурност на електроенергийната система. Защо в този последен компонент? Защото вследствие на кризата в индустрията, в цялостната икономическа криза, имаме един срив на потреблението. Виждате цените на борсата какви са. Това води до снижаване на постъпленията в фонда сигурност на енергийната система, който е компенсатора на регулирания пазар и на борсата. И ако той се срине, ако постъпленията станат нулеви, т.е. фонда се декапитализира, това значи, че КЕВР трябва да взима спешно решение за вдигане цените на регулирания пазар и цената за задължение към обществото, което ще рефлектира върху борсата и върху, отново върху индустрията и върху промишлените потребители. Добре, аз разбирам вашите доводи, те са логични, но вие гледате като че ли по-общо картината, по-едро. Къде остава обаче отделният потребител, който е надплатил за парно, да кажем, и иска да си върне сумите съвсем законно, защото се оказва, че е плащал дълго време по-скъп топлинна енергия? Вижте,
Ако започнем още преди два месеца, когато излезна решението на съда с Газпром, с който Газпром всъщност беше задължен да върне на взетите суми, ние направихме един анализ и се оказа, че обратното връщане, значи стартиране на процедурата, връщане на надплатени суми, влиза в един период на хаос, административен хаос в енергетиката и оттам в икономиката. Защо? Защото, проследявайки цялата верига на клиентите на Булгаргаз, Топлофикация и индустриални предприятия, техни поддоставчици и крайни клиенти, ние стигаме до извода, че това ще следва един нескончаем низ от дела, спорове и няма да се постигне никакво реално усвояване на тези средства в минимум 5-6 месеца, което е пагубно за ситуацията, в която в момента се намираме. Тоест, ние предлагаме, ние клиентите на Топлофикация и другите, да бъдем своеобразно донори в момента на индустрията, която храни хора, внася пари в бюджет, откъдето са разходите за образование, култура, пенсии и така нататък. Тоест, един жест, доброволен жест, би го нарекал от страна на клиентите на Топлофикация, защото те са единствените по тази методика, която ние предлагаме, които са ощетени. И разбира се, клиентите на газоразпределителните дружества. Добре, Енергийното министерство подготви един, да кажем, много в спешен порядък проект в закон за изменение на закона за енергетиката, именно по темата, по която говорим. Казвате ли вие от Български енергиен форум, че този закон ще доведе до хаос? Ами ние сме го казали, ние сме изпратили нашите анализи. Това, че те не се съобразяват или следват някаква, аз бих казал, една зададена популистска позиция, според мене, си тяхна отговорност. Аз съм убеден и съм готов да се обзаложа с който и да е народен представител, че 6 месеца следват от този момент, от решението на КЕВР, следва един период от месеци наред, преоценки, защото трябва да се правят ежемесечни регулаторни решения и определени на цени, след което започва процеса на връщане, започва един процес на искове от страна на потребителите на газоразпределителните дружества. Разбирате ли, не само да въведете газ на Овергаз или да кажем на другите газоразпределителни дружества. Те имат клиенти, които са индустриални клиенти. И индустриални клиенти има и Българгаз, пряко присъединение към мрежата. Те значи, че всички техни клиенти, на които те доставят газ, пекарни, колбасарници, оранжери и други, те ще поискат пропорционално връщане на част от парите, които те са надплатили. И представете ли, става дума за над 4000 предприятия, потребители на природен газ, които ще имат своите претенции към газоразпределителните дружества и към Булгаргаз. По каква методика? Как ще бъдат? И добре, вие казвате нещо. Все пак имаме енергиен регулатор. Защо Комисията за енергийно и водно регулиране да не може да направи тези изчисления? Не, това не е работа на КЕВР. КЕВР определя цените на ниво енергийни дружества. Значи той определя цената на газоразпределителните дружества и те от тук нататък на база на тяхната пазарна политика продават газ на отделни клиенти, като се смята, че има конкуренция и че те могат да купат газ от друго дружество, газоразпределително и от Булгаргаз респективно. Има много клиенти, които са директно присъединени към Булгаргаз. Този закон, който в момента е влязъл вече в Народното събрание и предстои следващата седмица да се гледа за промяна в закона за енергетиката, именно за цената на природния газ, както е подготвен, ще доведе ли до намаление на цената на топлинната енергия? Имам предвид със задна дата, не от 1 април, както беше обявено. Ами идеята е да бъде с задна дата, което аз, това е лично мое мнение, не само на мои колеги, ще доведе до огромно объркване, защото вижте, необходимо е също промени в закона за енергетиката частта топлоснабдяване, защото там също трябва да бъде променена методиката за ретроактивни плащания. Това също изисква свое време, изисква промяна в закона, след това промяна в наредбата,
с цялата процедура на обществено обсъждане и така нататък. Аз не мисля, че ние ще можем дори да тръгнем по този подход връщане, което е много допотопно. Ние няма да получим обратно парите си до края на този отоплителен сезон. Добре, разбрах вашата теза. Ще видим какво ще се случи, какво ще предложи Министерството на енергетиката, какви ще бъдат дебатите в пленарна зала. Но каква е стратегията според вас на ръководството на Енергийното министерство и на енергийната ни система за овладяване на тази ликвидна криза, за която вие казахте, в момента наистина предприятията не работят, оттам спада и производството на електроенергия и от тук насетне има и малко постъпление в цялата система. Как да се овладее това нещо? Вижте, единственото, което може да се направи в момента е да се... Ние също сме обсъждали този въпрос и имаме също предложение да се съкратят всички разходи. Няколко са посоките, по които може да се направят, да се предприемат мерки. Във всички случаи, по основните принцип е и икономии, спиране на неефективни производства. Няма нищо страшно в това да бъдат спряни няколко централи термични. Но вижте, тази криза за голяма радост съвпада с един период на така начините високи води. Малко хора си спомнят, че всяка пролет, май, април, май, ние започваме без да си спомняме старите уроци, ние влизаме в един период на свръхпредлагане на електроенергия вследствие на високите води от ВЕЦ-ове основно. И се оказва, че ТЕЦ-овите ни спират работа. Няма енергия за тях. Тази криза е аналогична на кризата на периодите на високи води. Значи, необходимо е във всички случаи първо съкръщаване на разходи, спиране на такива ремонтни програми, които могат да бъдат отложени с 6 до една година, 6 месеца до една година, и ваканция за някои от топлоелектрическите централи, тези, които са най-неефективни, чиято енергия е най-скъпа. Вие знаете много добре, това, което предлагате, ще доведе и до съкръщаване на работни места, защото много от тези топлоцентрали работят на загуба, защото имат цена на вредни емисии, които те като платят тази цена, тяхната електроенергия става непродаваема. Да, болезнено е. Болезнено е всичко, както и това, че основни печеливши производства в страната са закрити. Нема не е болезнено това, че нашите високо технични заводи, които изнасят продукция за Европа, са спряни. Аналогично трябва да се преживее и такъв един момент. Друг въпрос, който също е важен, може би сте го разисквали с вашите колеги, който предстои да бъде обсъден на по-високо ниво и обществото да знае отговора му. В период на рецесия, каква ще съдбата на големите енергийни проекти, които доскоро се изграждаха ударно? Имам предвид Балкански поток, интерконектора с Гърция, да не говорим за проекта АЕЦ Белене и така нататък. Това е много хубав въпрос и много логичен. По аналогичен повод преди известно време, пак в кризисен период на развитие на енергетиката, ние предлагахме всички инвестиционни програми, голями инвестиционни програми да бъдат замразени. Нищо не пречи на България да започне преговори с Газпром за замразяване на инвестициите в Турски поток за период от 6 месеца до 12 месеца. Логично. И двете страни би трябвало да го разберат. Разходите в момента за развитие, всички разходи за развитие би трябвало да се преразгледат. Да говорим за Белене, което според всички анализи, мощности, баланси и енергийни е напълно излишен проект. Но за радост ние по него не правим в момента съществени разходи. Значи вие казвате, че е възможно да се спре строежа на Балкански поток, въпреки че имаме споразумение с руската страна, а интерконектора с Гърция? И двете споразумения трябва да се предоговорят, изчаквайки този спад в постъпленията и на всички енергийни дружества, т.е. тази криза, която е и ликвидна криза за тези дружества. Тя не е само здравна криза. До кога според вас ще бъдат тези ниски цена на природните горива?
Вижте, значи това, което се случи за радост, разбира се, че за България е глътка свеж въздух в тази криза, но имайте предвид, че ориентирайки нашите цени, цената на доставки на природен газ, базирана на спот пазарите, едно ще се създаде острията. Есента, ние ще се радваме юни, юли, август на ниски цени на природния газ, обаче аз съм убеден и това е практиката. Ако се погледнат графиките на трендовете на цената на природния газ на спот пазарите, тя от септември-октомври започва да расте и стига пикови нива, много по-високи, отколкото тръбния газ, някъде януари, февруари, март. Така че ние трябва да бъдем готови сега, да, добре, както казва един наш политик, сега нека да правим сланинка, но да мислим, че през зимата ще имаме по-високи разходи, по-скъпо парно и трябва да мислим за този период. Е, затова имаме и такова газохранилище, каквото е в Чирен, така или иначе може да се надгнети газ в Чирен с по-евтина стойност и да се използва през зимата. Благодаря на господин Иван Хиновски за този разговор, за тези разяснения, които тепърва ще следим как ще се развият в пленарна зала с промените в закона за енергетиката. Така завършва тази първа част на темите за днес. След малко продължаваме.